За трета поредна година организираме този турнир и аз съм изключително горд, че това събитие ще бъде първото през следващата година, през която България ще има възможност да председателства Европейския съюз. Знаете, очаквани много вълнуваща година, има много интересни световни първенства, световни купи и събития, които ще бъдат проведени през 2018 година, но този турнир е първият, който ще може да покаже блясъка на нашата столица пред Европа и пред света. Аз съм сигурен, че организацията ще бъде перфектна. Надяваме се, че максимален брой млади тенисисти и треньори ще бъдат свидетели на интересни мачове, като паралелно с това сме подготвили една изненада с световно известно име, което ще проведе лекции и инструкции по време на турнира, но на този етап ще го запазя за последващ момент да обявим това. So now we do have a little surprise for the next tournament, so I'll let you watch the screen for that. Здравейте, България! Много се радвам отново да споделя това съобщение с вас, че отново през феврари и следващата година ще играя в зала Армеец. Нека вземем още една титла. На до края на сезона остават още някои турнира. Здрава подготовка през ов сезона. Благодаря ви за подкрепата. It's great news that Grigor Dimitrov is coming back to try and defend his title, as he said himself, and it's very exciting. What a 12 months he has had. To think this time last year he was breaking back into the top 20, and then he went and won Brisbane, semi-finals Australian Open, where he lost to Rafa. Of course he won here, and he won, of course, as well. He won his first Masters 1000 in Cincinnati. And now he's on his way to the ATP Tour Finals in London. His ranking right now is number 8 in the world. On Monday, he'll be number 6 in the world, and he could potentially finish the year as number 5 or even number 4. He's only a couple of hundred points away relative to the guys ahead of him, Cilic, and potentially finishing the year number 4 in the world. Can you imagine that? So it's a very exciting period in tennis for Grigor and for Bulgaria.